Митът, че когато един човек реши да направи целенасочена манифестация, защото ние през цялото време манифестираме. Щом съществуваш, значи манифестираш. Всяка една твоя мисъл с добавено чувство, съсредоточена многократно, е манифестация. Искам да разбия мита за това, че когато човек манифестира, Вселената го действа, поради причината, че ако ние сме това, което излучваме, Вселената е енергиен източник. Ние също трептим, вибрираме на определена честота и тя се наглася спрямо нас. Тя ни дава това, което искаме или това, което крещим, че не искаме, защото за нея думата не означава да, дай ми. Когато ние вибрираме на висока честота, използваме цялото си същество с позитивна енергия, мислим позитивно, чувстваме се добре, тя резонира с нас и тя ни дава това, което искаме, защото ние и казваме. Тя е буквално като един джин. Дай ми кола. Ето ти кола. Не искам. Защото искам означава, че когато искаш нещо, самата дума искам означава нямам. Когато искаш, ти просто нямаш. Защо ще искаш, ако имаш? Много е важно да подбираме мислите си, да подбираме думите си, да подбираме начина, по който се чувстваме и да не позволяваме на околната среда да трипва мозъка ни. Защото много от емоциите и мислите, които изпитваме в ежедневието, те не са наши мисли. Емоциите не са наши емоции. И важно е, когато се хванем, че мислим нещо, което не резонира с нас, нещо, което не е както трябва, просто да се замислим, това моя мисъл ли е? Или просто съм прехванала от канала на някой друг.